Каналът Чефо вече има две деца – Чефо Подкаст и Чефо Моументс. В първия канал ще се качват само подкастите с най-интересните хора в България, а в Чефо Моументс – само най-интересните моменти от най-интересните хора в България. Абонирайте се и за двата канала, ако харесвате проекцията едно на едно, а тук в канала Чефо остава сатирата, забавата и ще бъде както едно време. За реклама в канала на ваш продукт или услуга пишете на cheforoma@gmail.com, а ако ви липсва водещ на събитие, конференция или празник, аз съм вашият човек, пишете пак там. Здравейте, скъпи приятели, в този епизод ви отговарям от една вила в Бали на въпросите, които бяха изпратени към мен в няколко социални мрежи, в които публикувах този анкетник, този въпросник. Отдавна не съм правил подобно видео и мисля, че мога да ви кажа много неща, които мисля и много неща, в които вярвам и съответно много неща, които може би ме дразнят или ме впечатляват. Те първо ще разберем. Въобще не съм си чел въпросите, така че абсолютно ще импровизирам. Мимоза, долна черта, ИЛ 4. Задължителна литература за 20-30 годишни. Приемаме, че тази в училище е прочетена. По примера на един световен ютубър, реших да направя собствен списък 50 книги, които да прочетете преди да умрете, без да има някакъв фатализъм в това нещо или нещо черногледо или едва ли не, че ви желая скорошна това беше думата. Гибел. Но има някои книги, които наистина са ме променили. И не мога да ги събера в отговор от порядъка на една минута. Дори не мога да кажа единствената книга, която ме е променила. Защото всяко едно четене разгръща малко повече този ребус, който вие имате, подрежда го и още повече разгръща вашия светоглед. Така че има една много важна книга, която задължително трябва да се прочете от всеки човек, защото тя е отговора на много търсения на нашето младо поколение, именно Допаминов свят, Dopamin Nation. Говорил съм за тази книга, за много хора, които са се пристрастявали към компютърни игри или към порно или пък към хазарт. Тази книга дава подробен, научен отговор как можем да се справим с подобни неща. За повече съвети какво да прочетете, разбира се, трябва да си изтеглите моя PDF, който съвсем скоро ще е наличен в моя Instagram. Викич, как си поддържаш косата? Моля, дай някой съвет, че как я правиш толкова лъскава. Просто избягвам да я мия. И така на втората, третата седмица, то започва някакси супер естествен да бъде този отблясък. Включително, понякога предпочитам да си сложа и две яйца отгоре, но не като маска, да си ги изпържа в мазнината и после да си ги хапна. Слави Дяковски Private, минавало ли ти е през акъла да си купиш еднопосочен билет за някъде? Постоянно ми минава и никога не го правя. Винаги си купувам двупосочен билети. До сега в живота ми мисля, че аз само веднъж съм купувал еднопосочен билет, когато работих първия сезон в Ибиса, защото тогава беше по-голям периодът от 2 месеца и половина. И това е всъщност най-големия период, в който не съм бил в България през живота си. Та нямаше смисъл да си купувам двупосочен билет. Аз, Слави, ти разбирам въпроса. По-скоро не си представям живота някъде другаде. И дори да правя някакви кратки такива бягства, като това в Бали в момента, знам, че това е една приказка, която свършва набързо и обратно трябва да се върна в нашата реалност, защото в нея се чувствам полезен и имам чувството, че усилията ми ще бъдат възнаградени както в личен план, така и в малко по-мащабен, защото всичко, което правя, очевидно, щом съм влогър, аз го правя за хората. Или може би не е толкова очевидно, защото повечето хора го правят просто за да станат по-популярни. Радост.ина Били играл в театъра отново. Моля те, кажи да, защото искам да те гледам. Ми Радост, и аз искам да се гледам. Няма да те лъжа. Винаги съм се чудил защо
все още не съм имал възможност да стартирам истинска актьорска кариера, имайки преди, че вече имам аудитория и би било най-логичното продължение да получа и повиквателна за националния отбор, да получа повиквателни за театрални представления. Към днешна дата това не се е случило. Може би вече в съзнанието на повечето режисьори или продуценти аз съм просто като интернет образ и те предпочитат да заложат на кадри, които са обиграни на сцената, да не разчита толкова на някой популярен човек, но популярен единствено в интернет средите или нещо такова. Не знам, това са ми само разсъжденията. Вярвам обаче, че всичко се случва с причина. Вярвам, че щом не е дошло, значи не е било за мен. И много често, когато нещо не се случи в живота ми, аз си казвам, това не е било за мен. Което е за мен е за мен, което не е за мен, не е за мен. Чеф от 2024. Филип Денолюбов, ако можеш да се върнеш във времето, да предотвратиш едно събитие в БГ историята, кое е то? 9 септември? Смисъл, няма какво друго да кажа, естествено. Или пък 10 ноември, включително, защото това е сигурно най-фейк 10 ноември някога, имайки предвид, че 35 години по-късно ние де-факто и де-юре и де-всякак сме управлявани от същите хора, които са ни управлявали в тези 45 години, или пак не буквално същите, но положително техни роднини, техни деца, ортаци, приятели от детството, или техните синове и дъщери на техните приятели от детството и прочие. Например, виста тогава отговарям директно 9 септември. За мен това е най-злокобната дата в новата ни, в която иде история, а и в първото и във второто българско царство. Нещо по-лошо имам чувството, че не ни се е случвало. И малка вметка ще направя. Колко много е пострадала българската интелигенция, българското общество, най-читавите хора са били избити, защото тогава на власт идват, както знаете, неуките, неспособните, и на това всъщност се основава и осланя целият комунизъм, както знаете. Но по време на Народния съд, който е малко след тази злокобна дата, 9 септември, в България без съд и присъда са избити между 3000 и 5000 души. Повтарям, 3000 и 5000. Мисля, че нямаше и 20 души, които са осъдени на смърт, за да не говоря на изуст, да ви кажа, всъщност това са процесите срещу ръководните кадри на хитлеристка гимназия, ръководните кадри на хитлеристка Германия след Втората световна война, и всъщност точно така, обвинени са 24 лица, може би са и избити толкова. За какво говорим? 24 към 3000 и към 5000. Осъзнавате ли за какво иде реч и каква чистка е било? И всъщност тази дата е свързана и с много големи промени в народопсихологията на българина, но може би това е нещо за отделно видео, а между другото имам и цяла поредица за комунизма в 4 епизода, може да върнете на епизодите ми година назад и да ги изгледате, така да ги бинч-вочнете един след друг. Иванеско 1. Спазваш ли хранителен режим? Колко пъти тренираш седмично? Господин Иванеско, тренирам между 4 и 5 пъти. В момента в Бали, общо взето, съм ял между 2 и 3 кг на ден. Абсолютно не преувеличавам. Оризи, меса, рафинирани захари, плодове, газирани напитки. Направо съм се убил. И аз веднага обаче след това знам как да си вляза обратно в ритъм. Как? С фаст. Всъщност подреждам деня си така да хапвам за обяд малко по-късно, отложен обяд, примерно към 1 часа най-често, имайки предвид и че не закусвам. И гледам да си стиковам режима на принципа на 16 часа да не ям и да 8 часа да ям. Тоест да имам една обилна вечеря, което също не е много правилно, но аз така съм си устроил режима, и да имам един обилен обяд, включително между обяда и вечерята също си похапвам. Ям достатъчно, определено, но ключът в това да нямам проблеми с килограмите, според мен е редовния спорт и фаста. Защото когато си в фаст режим, когато не си ял от часове, и тук визирам включително да няма никакви захари, никакви
някаква хапчица бананче или ябълка или нещо такова, всяко едно такова нещо разваля фаста. Но фастът всъщност и гладуването прави така тялото ти, когато е изхабило своите въглехидрати, да започне да хаби мазнините. Така че ти, когато си гладен, ти няма да губиш мускули на 10-я или 12-я или 14-я час. Ти започваш да ги губиш примерно на 24-я. Тогава започваш да губиш и мускулна маса. До тогава ти гориш мазнини като лут. Включително, ако искам да изчистя още повече, веднъж в седмицата си правя комбинация от употребяване на едно кафе, на кофеиново кафе, имам някакви пажини по камерата, плюс 24 или може би айде 22 или 23 часов фаст, за да мога наистина съвсем да изчистя, и когато съответно не пия кафе през останалите дни от седмицата, това кафе, кофеиновото, ме изпира и съм абсолютно съсредоточен и фокусиран и нямам нужда от абсолютно никаква храна, а и то потиска глада. Така че това са ми малките пинищета, които съм си приучил в седмицата. Какво мислиш за събитията около къщата на Димитър Талев? Да дам малко контекст. Страхотно е това, че българин, депутат български, Манол Пейков, дори ми е гостувал в канала, направи така къщата в Македония на този голям български писател да се върне в български ръце. Посредством, между другото, и дарения, защото много хора са изявили желание да помогнат финансово и тази къща да се откупи обратно. За мен това е изключително радващо. Показателно е също и нежеланието на държавата да вземе отношение през всички тези години, за да трябва един човек с индивидуална акция да предприеме стъпки, за да може нещо толкова важно за нашата народна памет да е обратно в български ръце. Та, ако мога така да отговоря на въпроса на Анна Христова, общо взето това показва абсолютния отказ от държавата да се развива българската култура, да се инвестира в народна памет, в знание за нашата история и за нашата историческа тежест в района. И не само. И прочие. Долна черта, Колев, долна черта 7777. Кой беше повратният момент, за да си кажеш, аз искам да променя това общество? То няма повратен момент, брат. Може да има и някакви егоистични причини, защото аз самият искам си живея у нас. По-ми е лесно да си общувам народния език и съответно не мога да се примиря, че други неспособни, но нагли и упорити хора, упорити в най-лошия смисъл на думата, ще решават вместо мен. И напълно осъзнавам, че една птичка пролет не прави и сам не мога да постигна нищо. Затова съм насочил усилието си към разпространяване на моята гледна точка, на нещата, в които вярвам. И когато ги правя достояние на повече и на все повече хора и на все повече хора, знам, че може да се получи някакъв домино ефект. Разбира се, аз не съм достатъчен. Тази страна има 6 милиона души. Нелепо и неразумно е да си мисли как един влогър може да промени това общество или нещо подобно. Нищо подобно всъщност. Но си давам сърцето до тук и съумявам да правя съдържание в среда, в която ти се казва да правиш всичко друго, но не и смисъл. Защото знаем кое се гледа. И както съм казал и друг път, правил съм го, но понякога просто човек пораства и решава да поеме по нова, малко по-смислена посока. Можете ли да паркирате успоредно господин Попов, Ралица Попова? Това е тази провокация сега. Дълбоко не вдявам как може да се пишат толкова провокативни неща. Всъщност, малко оф топик, в 12-ти клас ме скъсаха три пъти на шофьорския курс. Не на листовки, защото съм бил винаги зубър. На листовките си ги изкарах супер. Три пъти на курса. После като го взех, имам 10 000 км, нямам никакви проблеми с никакво паркиране, госпожо Попова, Дашке, но
Наистина имах един такъв травматичен спомен на тази крехка възраст от 18. Така че дори да ви скъсат на някой изпит, спокойно, няма проблеми. Има вариант после да станете страхотни шофьори. Помага ли психотерапията според тебе, Велина Венкова? Помага и още как? Винаги съм го споделял и винаги съм подкрепял хората, които искат да се разгърнат душевно пред някого, да говорят за своите проблеми. Има много лични клипове, които са преди време. Включително съм говорил за обсесивно-компулсивното разстройство, чието епизод в края на обучението ми в НАТВИС беше просто нетърпим. Сега не мога да кажа кое е точно психотерапия, кое е точно психология. Не съм запознат. Факт е, че когато зазлея и когато започна да се чувствам зле, и неразбран, и неосъзнат, и неразбран визирам сам себе си да не мога да се разбера, винаги отивам на психолог. Ако трябва да дам някаква бройка на ходенията на годишна база, това е може би няколко пъти. Веднъж на няколко месеца, някой път, една година, две години, нямам нужда, пък после реша да отида, но е важно. Важно е, защото психолога може да ти даде една друга гледна точка на същите твои събития, абстрахиран от твоята емоция, която най-често е болезнена, и затова ние отиваме при психолог, болката да спре. Белина в България, боже мили, смяташ ли, че България пак застава на грешната страна, както по време на Първата и Втората световна война? Аз дълбоко се съмнявам, ако България беше на другата страна, по време на Първата и Втората световна война, т.е. Съветски съюз, че щеше да проистече нещо по-различно. Защото империите в нашия живот, на нашата държава, в нашата история, винаги са били тези, които ни нападат от изток или от юго-изток. Нито веднъж не е дошъл някой завоевател през Запад, през тази посока, да дойде, да ни покори, да ни пороби или нещо такова. Така че дори да бяхме спечелили и двете войни, може би щяхме да имаме някакви малко по-големи облаги, но така или иначе руският бутуш пак ще да дойде. Това е. Това е реалността. И най-вероятно нямаше да бъде много по-различно, защото пак щяхме да сме в съветската сфера на влияние. За съжаление, това мога да го нарека и зло, винаги е идвало оттам. И единственият начин ние да му противодействаме е чрез какво? Образование, просветление и събуждане. Нещата, към които аз полагам усилия и към които се стремя. Малти ветеринар Христов. Дамите, обвиняват ли те, че си леко политизиран, защото аз имам този проблем? Не съм гледал епизода с Насар, но попита ли го за мнението му и връзката с ДПС и Делта Гард? Ако си го питал, ок, ако не, защо не го? Поздрави. Добре, първо на първия въпрос. Никоя дама не ме обвинява, че съм леко политизиран. Може би просто интересът към мен от дамите е малко по-малък, когато говоря по тези теми. Знаем, че политиката дълбоко не е секси. Скучна е. Откровенно си е скучна, защото това са в българския сценарий предимно едни неуспели, скучни и нещастни хора, освирепели от своите житейски неуспехи и решили да го върнат на цялото това общество, в което те не са успяли. Така че да се занимаваш с такива хора пряко или косвено, все още не се занимавам пряко, а само косвено, коментирайки ги чрез политическа сатира, определено не е много секси, съответно дамите в моя живот по тази линия не са много или не са толкова, колкото са били примерно преди 2-3 или 4 години. Това е обаче един естествен ход на събитията. В крайна сметка това съм аз и няма да правя нещо, което съм правил преди 3 години, защото в момента не го чувствам. И чувствам някакви други неща, че са нужни да правя и да казвам. И втория въпрос, дали съм питал Карлос Насар за връзката му с Делта Гард. Аз не мога да си спомня точно господин Насар Карлос, дали беше качил снимка с Делта Гард ли, с тях на емблема ли, тениска ли, не мога да ти кажа, не знам.
неуместно. Така мога да кажа. Неуместно, аз не съм първо на първо разследващ журналист. Второ, имахме много по-ценни неща в разговора от това. Трето, някак си не приляга на един човек, който е прославил България с тази истинска мощ, която той притежава, да започнеш да му влизаш остро, да го критикуваш. Ако примерно беше ситуацията с Галабин Боевски и Карл Сасар го бяха заловили с турби наркотици и беше дошъл на интервю тире подкаст или каквото и да е при мен, може би щях да си позволя да питам и малко по-остри въпроси. Тип разследващ журналист или просто тип нормален журналист, а не като тези по националните телевизии. Всъщност, избрах да проведа приятелски разговор и мисля, че това беше много по-важно и ценно за публиката. А пък вярвам, че Карлос е имал някакви съображения да се идентифицира с тази охранителна фирма по проста причина, че аз го видях този човек отблизо, видях как говори, как разсъждава, 2 часа сме се гледали в очите и съм убеден, че е едно страхотно момче и мъж, който има страхотни ценности в себе си и се бори да ги отстоява и сигурно така ще бъде винаги. Така че не съм му адвокат и не мога да кажа каква е причината да има явно такова взаимодействие с тези хора. Александър Славов, според теб кога учениците ни ще започнат да учат истинската българска история? Имам предвид тази, в която се говори и за имперската политика на Русия спрямо нас. Доста политически го караме, което доста контрастира с това, което има зад мен и ризата ми съответно, защото съм на шибаното бали, но явно трябва да отговоря и на тези въпроси. Аз имам пълното убеждение, че нищо в нашата родина няма да се промени и то няма как да се промени, когато чипът ни е сбъркан. А чипът ни е умишлено сбъркан още от първите ни години в училище. Учебната програма, особено учебниците по история, са изградени на тези погрешни наративи и именно там се корени погрешната и политическа ориентация, ако щеш ли геополитическа ориентация на много хора у нас. Няма как да очакваме тези хора да разсъждават по друг начин, когато от самото им детство на тях им са набивани някакви други гледни точки, алтернативни гледни точки, нали? Както в момента обичат да говорят пропагандаторите. И освобождението може да дойде само със знание. А без две думи, знанието е усилие и ние трябва да полагаме това усилие на ежедневна база, в противен случай просто всички други и индивиди, и цели други страни ще се възползват от нас. Това е. Когато не знаем, ни цакат. Иван Кунчев. Знам, че не е точно въпрос, но просто изразявам мнение. Старите клипове бяха много по-интересни за мен. Не съм фен на подкасти. Определено имаш добри попадения с гостите и разнищате интересни теми. Просто не е моето. Тематичните видеа бяха хем много образователни, хем разпускащи. Хуморът ти е легендарен. И след последното клипче ме обхвана носталгията. Бих се радвал да редуваш съдържанието в канала и отново да имаш такива клипове. Ванка, тези видеа се завръщат. Ще видим до кога. Въобще не ми е ясно. Създаването им коства изключително много усилия, време и нерви и много голяма концентрация и прекарване на много време в разписване на сценарии, на смешки, на факти, сверяване, факт-чекинг. Това не е просто някой да ми даде един текст и да каже давай, сега казвай го тук на камерата. Аз не съм новинар. В крайна сметка това е един артистичен продукт, който аз правя. Най-лошото е, че той трудно може да се финансира. Този продукт не може да бъде напълнен поне от днешна гледна точка с спонсори. Аз ли нямам връзки? Контента ли е прекалено политически некоректен, предполагам някаква комбинация от двете и ако има някакъв вариант аз да правя само това, сигурно бих бил и по-щастлив от това да правя само подкасти. Но в момента мисля, че е важно зрителят да вижда цялото ми амплуа и целите ми
колебливи умения пред камера, както с събеседник, така и без събеседник, и работата ми с сценарии. Така че от тук насетне планът е това да има един баланс между двете видеа, двата типа видеа. А ти като очевидно мой редовен зрител, независимо че не гледаш всички подкасти, можеш да удариш едно рамо в финансов аспект, ако ме разбираш. Всичко това го пиша в описанието на видеото и ти го казвам, защото наистина тези видеа, които ти толкова харесваш и за които казваш, че хуморът ми е легендарен, за което ти благодаря, всъщност те ме правят на минус. Те нямат никаква икономическа изгода за мен. И аз ги правя, защото ми идва отвътре. Но няма никаква логика да продължавам да го правя, когато аз се гърмя в крака по такъв начин. Петко Петков, защо си правиш толкова много снимки на себе си под различни ъгли? Коучни ме как и аз толкова много да се харесвам. Пъса, чефо, много те харесвам и ти симпатизирам. Просто все съм искал да ти задам този въпрос. Не е заяждане. Ей така за фън да се посмеем малко. Ха! Голям смях. Може би защото съм спокоен с това как изглеждам. Е, има някакви моменти, в които не съм спокоен с това как изглеждам. Ако имам някой физически недък или казус в главата ми, или малко проблемче по тялото или лицето, което да ме владява и да кажа, ето сега въобще няма да се снимам. Нямам проблеми, брат. Наистина, смисъл, то е явно някакво здравословно ниво на суетност, което аз имам, защото очевидно обръщам внимание на това как изглеждам, имайки предвид, че вие сте моята публика и за мен е признак на уважение аз да съм пред вас добре облечен, да говоря правилно и ясно, да съм видимо изкъпан или видимо непотен. За мен така трябва да се случва комуникацията или поне моята комуникация към вас. А пък вие пред компютрите, ако искате, си слагайте и лайняни гащи на главата. Това дълбоко не ме вълнува, стига да консумирате с удоволствие това, което аз правя. Тоест, отговарям ти на въпроса, здравословно ниво на суетност. Антон Ачев, някой те попита дали са те натиснали да спреш с политическите видеа. Аз те питам откъде пари за скъпи екскурзии. Тази година не се спря. Едва ли имаш такива приходи от 3-часови интервюта? Винаги си казвал, че правенето на видеа е работа на пълен работен ден. Докато разобличаваше политиците, не ходеше в Тайланд. Боже, Тони, колко много въпроси. И в същото време, колко повърхностно разсъждение над чужд живот. В смисъл, това дори не е твоя живот. Ти имам чувство, че си седнал и си мислил с часове горе-долу аз как си живея живота. Но понеже си видимо интелигентен или поне по снимката и аз може би съм видимо учтив и възпитан, сега ще ти отговоря. Никой не ме, понеже има поне едно 10 въпроса, никой не ме е накарал да спирам с политическите видеа. А най-вероятно, ако ме накарат да спрат, точно тогава ще ги удвоя. Така съм устроен. Спрях, защото се почувствах изхабен. И ако това го правя и сега, всяка седмица, най-вероятно ще ми гръмне главата и няма да съм щастлив. Тази комбинация, която в момента имам с разговори с гости в канала и с собствено политическо коментиране в отделни индивидуални видеа, това мисля, че ще бъде златната среда. Предстои да разберем те първа, не знам. Откъде пари за скъпи екскурзии? В момента съм в Бали. Това е сътрудничество с отличните карта Holiday, само да кажа. И всичко е въпрос на приоритети, приятелю. Защото аз не живея в голям апартамент. Апартаментът ми е 50 квадрата, купен от баща ми преди 7-8 години. Карам Kia Sportage 2012 година и общо взето всякакви пари, които аз изкарам, или ги инвестирам в нещо, или просто ги инвестирам в спомени и в това да съм щастлив. И никога не съм целял да ги хъбя в нощни клубове, в излизания или в някакви кратковремени удоволствия. Защото да отида за седмица в Тайланд или за дори няколко дни в Италия, мен ме прави далеч по-щастлив и
такъв разход го намирам за много по-смислено от това аз да си купя просто по-лъскава кола. Тази година не се спря. Извинявай, брат. Извинявай, че пътувам. Сега малко е нахално от моя страна да си живея сигурно живота както си искам. Прощавай, явно не съм добре възпитан и трябва да започна да си го живея както ти ми казваш. Едва ли имаш такива приходи от 3-часови интервюта? Тук вече отговорих всъщност. Винаги си казвал, че правенето на видеа е работа на пълен работен ден. Това е така. Това е абсолютно така. В този пълен работен ден влизат и неща, които ти въобще не разбираш, че са били направени. 2 часа да звъниш за гости, 3-4 часа да се готвиш за индивидуален гост, да разпишеш няколко дни сценарии за видео, впоследствие да имаш корекции отново часове към твоя монтажист, който е направил монтажа, един първоначален монтаж на това видео. И ти явно си мислиш, че като се излъчи един разговор, те са пуснали едно копче плей и просто почват нещо да си разтягат лукуми. Най-вероятно много от подкастите у нас са така. Аз имам малко по-различна гледна точка към това, което правя и създавам, и влагам много повече усилия. И знам, че това ме надгражда. Може и да не изглежда така, както изглеждат най-великите образци в интернет пространството. Говоря за международни такива, разбира се, от англосаксонския свят, world. Най-вероятно подкаста ми все още не изглежда така, като смисъл и като стойност. Но той се стреми към това. Докато разобличаваше политиците, не ходеше в Тайланд. Какво да говоря? Май месец бях в Тайланд. Давам ти точна разбивка. Спрях да правя политически видеа година по-рано. А поне гледай това, дето правя, брат. Поне го гледай, ако не друго, и нареди някаква времева линия в съзнанието си, мерси. The mainly. Какво мислиш за бесарабските българи? Аз, примерно, съм от Молдова. Дали искаш някога да поседиш в Молдова и да си поговориш с българите там? Много ще ти се зарадват, сигурен съм. Благодаря за отговора. Брадър, чести почитания, най-вероятно си бесарабски българин, щом живееш в Молдова. Всъщност Бесарабия е една област, да кажа за широката публика, която е предимно населена с българи, но части от нея има и в Украина, и в Молдова. Всъщност депутата Явор Божанков беше наскоро там и гледах неговите отзиви по интервюта. Изключително впечатление от гостоприемството на тези хора. Моля ви, ако някой бесарабски българин гледа в момента, да се свърже с мен, ако ми предложи някаква помощ на място, от това къде, какво, как да се посети, от къде, какво, как да се пътува и прочие, бих дошъл честно и бих показал тези неща, защото за мен това е важно. Особено защото има толкова много отвратителни фалшиви новини на тази тема, как тези хора са принизявани от украинската власт, как те са потъпани, бла-бла-бла-бла, глупости на търкалета. Пропагандата е супер добра в налагането на наративи, които не са в български интерес, както отлично знаем. И да, бих дошъл с огромно удоволствие. Ще се натоваря, ако трябва, с моите юнаци, с които правим вече съдържание. Вече сме 3 души. Да видим до кога и до кога ще ми стигнат финансите, но бих отишъл. Бих дори направил някакъв филм за това. Звучи много яко. Гледай какви неща ми хрумват в Бали. Надъхан съм, брат, да ми пишат бесарабски българи, да видим може ли това да се случи. Едва ли ще е зимата, но пролет, лято, айде. Георги Зимбилев. Чефо, здравей. Първо да кажа, че се радвам, че има такъв буден млад човек, на когото очевидно му пука за страната му и прави стъпки в посока на това да събужда и други млади хора, като аз съм един от тях. На въпроса. Какво мислиш за демографската криза в България? При нас положението е най-зле от цяла Европа, доколкото съм запознат, тъй като в момента трябва абсолютно всяко българско семейство да има 3.1 деца по статистика, само за да не изчезнем като нация. Мислиш ли, че всичко е загубено и може би не в хода на нашия живот, но след 100-200 години ние българите ще изчезнем като народ? Защото мъжете и жените лъжат, но фактите, статистиката и числата не. А те показват едно мрачно бъдеще. Жорка, не ти е точно статистиката. 2.1
едно е точното число, към което трябва да се стремим, за да сме на абсолютния минимум, т.е. да нямаме отрицателен естествен прираст, както се нарича. Не мога да давам много добри коментари на тема демографска криза. За съжаление, това е една култова дъвка в устата на всякакви шкембе войводи и псевдопатриоти, защото наистина проблемът е сериозен, но отново припомням, че той е само вследствие на някои по-дълбоки проблеми. Тоест, хората не раждат деца, жените не раждат деца и семействата нямат поколения, защото имаме много по-сериозни проблеми в държавата. Липса на върховенство на правото. Липса на законност. Закони има, те не се спазват. И никой не налага закона еднакво за всички. Това са най-сериозните проблеми пред нас. Демографската криза със сигурност ни напомня и ни почуква на вратата и ни казва, че ако не съумеем бързо да решим сериозните проблеми, то в един момент ние ще се сринем и демографски, и тук ще останат само възрастни хора 3-4 милиона след има-няма 50 години. Това е така. Така че още повече можем да запретнем ръкави, за да се борим за тези неща, които според мен са много по-належащи и от тях тръгва всичко. Съдебна реформа и законност за всички. И елиминиране на олигархията или държането и в някакви здравословни граници. Камелия Динева, вярваш ли в Бог и задгробния живот? Ако кажа, че не си казвам Боже, Боже, Боже понякога, ще излъжа. Казвам си го, вярвам много в Вселена, в също сили, които ни пазят и ми помагат лично на мен. Вярвам много в съдбата. Не знам точно дали го наричам Бог, защото той може да се нарича по всякакви различни начини. Аллах, Буда, какви ли не още божества, Христос, Вселена, енергия. Бог може да е всичко, буквално. И няма да задълбавам в някакви религиозни проповеди тук. Само знам, че не може светът да бъде принизен на едно чисто материално ниво. Ние не сме маймуни. Ние не сме на тази земя само за да ядем, да изхвърляме храната от нас и в последствие да станем пръст. Има нещо отвъд това. Убеден съм. Димитър Батстев, колко държави вече посети? Ами так, мисля, че Индонезия, конкретно сега Бали, индонезийския остров, е 31-та или 2-та страна. Нещо такова. Но това е малко глупаво. Малко е като тетерчето на някои гимназисти. Между другото, някои гимназисти визирам себе си с жените, с които си спал. То не трябва да се прави така, но в крайна сметка горе-долу може да добиеш някаква представа за светогледа на един човек по това в колко държави е бил. Не винаги, но това гарантира едно здравословно развитие на твоите възприятия и твоята широко скроена гледна точка към света. Най-големият проблем на нашето общество е, че още твърде консервативно, но не като консервативно позитивно, защото има и позитиви в консерватизма, а консервативно тесногръдо. Това значи да не приемаш нещо, което е различно от теб и не е като теб. А може да станеш много по-широко скроен, когато пътуваш и виждаш по целия свят какви хора има, какви различни култури и как ти си просто никой. Ти си една нищожна плюнка от една държава, за която не са чували в 90% от държавите по света. Без преувеличение. Дано това някакси да ви смири и да ви накара да осъзнаете колко е важно ние да приемаме света такъв какъвто е. Защото всичко друго клони с едно мислене и разсъждение на едно ниво,
предосвобожденско, може би, и допотопно. Ето днеска бях с скутерче в Бали, обикалях целия остров в тези огромни тълпи, върволици от скутери, които отиват на едни, пътуват по едни супер малки улички и то отделно минават и някакви коли по тях, като мравуняк е всичко. И нямаше никакви други българи. Или може и да е имало някой, но аз да не съм го разпознал. И осъзнавам колко голямо нищо съм. И как тук, да кажем, и никой не ме познава. И по тази причина за мен е супер важно човек да пътува. Това ще държи неговото его на едно здравословно ниво. Пичове, това бяха моите отговори на вашите въпроси. Ако това видео ви е харесало, може да цъкнете един лайк и да цъкнете един сабскрайб на канала Чефо. Една камбанка също, понеже по този начин моите видеа ще могат да се предлагат повече на YouTube и да излизат първи на вашия фийд. Това беше последната ми вечер в Бали. В момента се мръква все повече, очевидно. Утре ми е полета за София и с огромно удоволствие в първи възможен момент ще монтирам и влога си от Бали, за да ви запозная с този фантастичен, уникален народ. Фантастичен, уникален, гостоприемен, слънчев, позитивен. Не мога да ви опиша всички суперлативи, които ми идват в съзнанието. Това ми е наистина... Тази дестинация ми е в топ 3, без преувеличение. Всеки човек трябва да дойде тук, за да се научи на общуване, за да се научи на уважение към всеки човек около него. Ключът към това ние да сме по-добри хора, както винаги съм го казвал, е да пътуваме. И не да пътуваме просто до супермаркета в съседния панелен квартал. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао!